Водата ми почти вари, приготвям си пастата. Ще използвам фузили, фузили гиганти или гран фузилло. Може да използвате каквато искате паста, по-добре да бъде къса паста. По-подходяща е за този вид рецепта. Колко паста на човек? Обикновено в ресторантите е около 60-80 грама, защото те имат и второ ястие след нея. Зависи дали ще имате второ ястие, дали ще яде дете, жена, която внимава в количеството храна, дали е за мъж. Регулирайте се вие. 80-100 грама на човек. Ако е за мъж, може и 120, ако нямате второ ястие. Премервам си пастата. Винаги използвам кантарче за пастата. Дори след толкова много години, в които приготвям паста. Водата ври, слагам малко сол. Правилото е 10 грама на 1 литър вода. Вие като премерите солта първия път, втори път ще знаете колко да сложите в шепата. Слагам броколите в врящата вода и те се сваряват за около 10 минутки. Не искат много. Деликатни са и не искат много. В един тиган си приготвям зехтин, чесън и суха люта чушка, пеперончино. С тази основа започват много рецепти в италианската кухня, алио олио пеперончино. Чесъна може да го накълцате наситно и да си остане вътре в тигана. Аз го сплесквам така, две скилитки ги сплесквам, слагам в зехтина. Когато опозвате и чесъна, той само ще ми ароматизира зехтина. И преди да сервирам, ще го отстраня от тигана. Използвам половин филенце рибка аншоа. В рецептата, която видях, бяха 4 филенца. Но аз използвам само половин филенце, само да остави малко вкус. Тя е доста солена. Само да остави малко вкус, защото ние не я обичаме. Но това малко филенце. С това количество броколи няма и да се усеща, но ще остави вкус. По-богат вкус. Броколите са почти готови. Ще ги пробваме с една виличка. Още малко искат. Сега са готови. Прехвърлям ги директно в тигана. Тези съм ги сварила преди 2 дни. Ще използвам и тях. Бяха в хладилника. Не успях да ги използвам. Така че и те отиват заедно с другите. Малко водичка. Намалявам огъня. Слагам капака. Пускам пастата в същата вода, в която са се варили броколите. Пастата няма да я варите под капак никога, защото ще излезе водата, ще излезе пяната от нишестето. И ще ви изцапа кухнята, така че пастата се вари без капак. През това време си приготвям пармиджано, приготвям си чинии и чакам да се свари пастата. Тази паста трябва да се свари за 13 минути, аз ще я варя 11 във водата и 2 минути ще прекара заедно в тигана с броколите. Винаги ще опитвате пастата преди да я сервирате, защото тези минути, които са написани на опаковката, може и да не отговарят на варенето на пастата. Отстранявам малко от броколите, защото са много. Слагам в една кутийка и ще се ги нося на работа. Ето сега ще отстраня чесъна, той вече не ми трябва. Изпълни неговата роля и го отстранявам. Пастата директно в тигана. Пресипвам я и ще прекара още 2 минутки, за да завърши топлинната обработка, да завърши варенето вътре с броколите. Така да може вкуса от броколи хубаво да влезе в пастата. Да се оженят, както се казва на италиански. Малко водичка. Ще пообъркам и ще почакам 2 минути да са готови моите фузили, като разбира се едно трябва да го опитам преди да сервирам.
Готова е пастата, настъргвам малко пармиджано, малко черен пипер, ако обичате. Пак разбърквам хубаво и обяда ми е готов. Пастата се приготвя за обяд, а за вечеря се приготвя второто ястие. Първото на обяд, второто вечерта. Вижте, получава се така кремообразно, защото тези броколи са много деликатни. Сервираме в една чиника. Ако искам още малко пармиджано, обикновено моите хора искат още малко. Още малко пармиджано, още малко черен пипер на вкус. И обядът е готов. Пробвайте рецептата, ако обичате паста и ако обичате броколи, със сигурност ще ви хареса много. Тази рецепта е от Пуля. Паста е броколи а ла Пулезе. Благодаря ви, че бяхте с мен и в това видео. Пробвайте и пишете ми дали ви е харесала. За мен повече броколи, по-малко паста, защото аз занимавам с храната.